Здрасти, днес се пускам от, казва се Thane Peak. Thane като името, някакво име странно. T-H-A-Y-N-E. T-H-A-Y-A-N-E. Аз и не мога да спелвам. Между другото се заслушах и се чуя някакво бумтене. Там отзад зад мен е града. Доста далечко, но не е пълна тишина. Има места там Dog Lake и не знам си къде ще нагоре, където има пълна тишина. Тук се чува някакво далечно такова бумтене, някакво вуу, просто константно. И мисля, че града, че се чува още от тук коли и някакви шум от град общо, дето е там зад мен. Слънцето беше зад облак, сега излезе точно, което е супер, защото стана идеално. Беше облачно точно като се качвах, няма дъжд през лятото. Тук ако вали е някакво чудо, което също продължава половин-един час. Вече като стане септември е по-различно малко. Но юли-август забрави. Просто облаци, ако се съберат, такива дъждовни, или ги виждаш така дъжда как изчезва на средата, защото долу се нагрява и се изпарява и директно се абсорбира от това, от сухотата. Сухия въздух е долу. Или топлия въздух се ги бутва облаците, които са там буреносните и те заминават някъде. Както и да е, много интересен връх. Тук съм бил преди, но не съм го намерил този връх, защото това е много такъв леко гадно захождането. Там долу съм бил някъде, зад дървото там. Това между другото е Маунт Олимпъс там. Тук на този връх изкачването е все едно съм се качил на Маунт Олимпъс. Маунт Олимпъс, връх Олимп, точно. Левия е той там, където е отляво. То отдясно никой не ходи, защото има много удобно захождане тук. Има катерене малко накрая. Не много сериозно катерене, но все пак катерене. Той е тук, който е отдясно. Само е това слизане надолу и нагоре. Е много стръмно и опасно и никой не ходи от дясната страна, въпреки че е много близо. Там отгоре ходят хора, нали, на южния. На северния никой не ходи. Само е това малкото преминаване тук. Кара абсолютно никой да не ходи там. Да си помислих някой ден дали да не помисля и да погледна как може да се мине от там. Без катераческа екипировка, дали може нещо да се направи. Да не слизам много ден с катера пак, но този каньон, общо взето е това каньон, по който се качваш. Тук върха е малко по-нисък така, като погледнеш, нали, там ще ви покажа отзад, всъщност е тук отзад е, да ви покажа точно се виждат. Това е Milk Creek Canyon, в който не ходи, защото се плаща. И то не може да покажеш тази карта, която плащаш. America the Beautiful има едната за националните паркове и за другите глупости тук. Си имат отделна такса, защото са много богати. Ще говоря по този въпрос сега. И са много богати и искат да са по-ексклузивни така. И този каньон си има собствена такса. Не е много висока, там $40 нещо, но освен това не ми е удобно на мен. Пътувам повече за да стигна до тук и си имам Big Little Cottonwood Canyon, които са ми много по-удобни. Те са между там, където живея. Нали, тук трябва да ходя малко на север, нали, идвам от там отляво, отдолу. Тия двата каньона са ми идеално. Този каньон тук трябва малко на север да пътувам. Освен това успяха явно да ме избутат, защото нямам желание да им минавам през там къщите и на бариера да спирам да ми проверят карти. Както и да е. Ако ми свършат хайковете и излизлетите и ми писнат в тия два каньона, които са безплатни или минимално платени с тази карта, ще започна и тук да ходя. Между другото се плаща на кола. Т.е. ако има един човек с 4 човека в колата, ако си намериш някакъв,
плащаш за една такса за цялата кола и може да си разделите, или просто ако имате карта, понякога не си я разделят и така карай. Нали. Може да излизам, почна да излизам. Ходил съм в този каньон с тази група, с която излизах. Той е платен, между другото, от много години. Още от 13-та, може би 2010-та, може би преди това. Мисля, че са започнали да идват много хора тук и не им се харесало и айде, такс. И са успяли. Сега е такъв по-ексклюзивен. Както и да е, ако започна да излизам с тази група пак, ще започна. Има много добър изглед на Солт Лейк Сити. Най-добрият изглед от Солт Лейк Сити мисля, че е на Twin Peaks, но тук също пак става. На Маунт Олимпъс също е подобен изглед и още по-добър, но тук също е яко. Виждаш тук това. Между другото, тук върха не е... аз забравих за какво заговорих. Върха не е най-високия. Той е след това, което го виждате там, е Маунт Реймънд, който между другото днес го мислех за вариант, ако не дойдох тук. Беше 50-50 дали ще ходя там на този връх или на този, в който съм в момента. Защото изкачването от началото до върха е абсолютно същото между ето е там и ето е на който съм. Но той, който е там, просто започваш малко по-високо от каньона. То всъщност има всякакви варианти. Ако си някакъв ненормален, може да започнеш от там отдолу и да идеш до най-високия връх. Там просто ще ти отнеме 2 дена ходене с всичките тук пътеки и глупости. Изкачването е същото. Казал съм Маунт Реймънд. Между другото, това е Gobbler's Knob, където бях преди 2 седмици. Там по-задния е по-висок малко. Те са 2 такива, едно е такова плато отгоре. Аз бях там, имам видео, това е Gobbler's Knob. Тук от Мил Крик има заход за тях, свързва се тук. Има и от другата страна, аз от другата страна ще го направя този Маунт Реймънд някой път. И тук е 4 кръстопът. Има на там, има на сам, има надолу към Мил Крик, има и на там към Big Cottonwood Canyon отзад. Както и да е. Тук на картата, между другото, го дава, че върха е тук, точно. Обаче със сигурност е там това горе е по-високо, 100% гарантирано. Мисля, че върха е там горе реалистично. Както и да е. Тия на топографските карти ги оправят на Open Map, на Google не знам кой ги оправя, ако ги оправя някой въобще. Тук е много богаташки район. Според мен на мен най-много ми харесва. Има един, който се води също много елитен около университета там. Тъй като винаги като стане университет и заради професорите, и заради студентите, заради наемите, заради всичките глупости, цените на къщите до университета скачат много. Има едни къщи до The University of Utah, които са много скъпи също. Но тук ми харесва, казал съм Mount Olympus. Olympus се казва тая ерия. Това е като Mount Olympus. Нали, това върха, който там го давах. Казах точно като връх Олимп, между другото. На английски Olympus е Олимп. Точно като в гръцкия връх. Той е, на който се разкарва Зевс и живеят всички божества. Фак. Омазах с смола много стабилно. For fuck's sake. Като минеш понякога покрай някаква такова борче и ако оцелиш грешния клон, омазване с смола. Както и да е, ще я махна. Тя изсъхва и се разкарва на ролки. Както и да е, мисля, че това е това връх. Истинския връх. Това растение отгоре. Може така да го смачкаш малко. Мисля, че това е South North Tane, не знам къде е. Не ме интересува, погледнах на картата, че той е малко по-високо тук за обикалящите го върхове. По-високи от тия двата. По-високи от това там, който беше отзад със сигурност. Така. Mount Olympus. Мисля, че не е по-високо от това там горе. Обаче това там горе мисля, че няма пътека. Не знам как може да се ходи до там.
Мисля, че просто трябва да почваш през храстите. Между другото, за храстите, като се качвах сега нагоре и имах тия играта с квадратчетата, да запълвам квадратчета с моите GPS трак. Между другото, ще хода там додолу, ще тръгна сега. Остава ми още една минута преди да ме изключи телефона. Като... Чакай, че другата ръка ми е все пак съвсем леко лепкава с смола. Тъй си бях направил едно и такова ъгълче, за да хвана една, казва се, квадрат, нали, за тази игра, да запълвах квадрати с къде си ходил. И това излизане ми отне 20 минути през някакви храсти. Въобще беше някакво много неприятно. Но го направих, да си мислех как следващия път, за да оцеля нали, трака ми да оцели ново квадратче, да запълвам много квадратче. И то е такова квадратче, в което сигурно няма да хода скоро, защото се пада тук е много стръмно от другата страна и никой няма да хода никъде. Там ми отне 20 минути през някакви храсти. Въобще беше доста неприятно. Аз го гледах между другото на картата и мисля, че го гледах през зимата, защото тук е някакви яко се вижда от слънцето осветена улицата там. 39 South. Както и да е. Ще гледам за бъдеще, гледах го през зимата. Беше с сняг. Чао, че телефона ми изключва, ще се включа пак понеделник.